изрази, спорта е здраве. Спортът ти дава физическа подготовка, дава ти възпитание, бърза мисъл и възможност за адекватна реакция на единението на ума и на тялото. Скъпи приятели, днес 8 октомври е Световният ден на ходенето. По този повод кметът на община Пещера Георги Козарев инициира тази среща с вас, за да ви отдаде почест и заслужено внимание и да акцентира за някои свои идеи в сферата на спорта. Господин Козарев. Благодаря. Уважаеми господа заместник-кметове, уважаеми господин секретар, общински съветник, треньори, спортисти, медии. Днес за мен е така един особен ден, тъй като в този мандат, в интерес на истината, аз не съм се срещал с хората от спорта. И това е първата среща, но той повод е много сериозен, тъй като през тази година вие като спортисти, ракетомоделизъм, бадминтон, вашия спорт действително спечелихте медали от световни, републикански първенства, което естествено за нас е много голямо удовлетворение и една гордост. И аз и моите колеги, естествено това нещо много високо оценяваме, тъй като по време, в което община Пещера не разполага с необходим финансов ресурс, вие със съвсем малко средства, даже някъде и без, направихте тези добри постижения. В този ред на мисли аз с моите колеги искам да ви кажа, че ние не сме обърнали гръб на спорта, напротив, ние смятаме да развиваме спорта, но през тези години ние пък за сметка на това реализирахме страшно много проекти, които промениха облик на град Пещера. Така че мисля, че през следващата година ще дойде и времето, в което ние ще се обърнем с лице към вашите проблеми. По-скоро говоря за реализация на някои спортни съоръжения. Тъй като Пещера, аз пак се върна после на този въпрос, Пещера това е един град, който има славни традиции в спорта. Това мисля, че не знам дали младежите знаят, но Пещера това е един град, който е произвел и направил световни шампиони, който е спечелил европейски титли, много републикански, който е оставил изключително трайни спомени. Аз като дете и младеж, много добре си спомням как беше развит спорта в нашия град. Като започнем най-пред от бокса, това беше един спорт, който благодарение на Пещера, много от тези, които се учат в нашия техникум, после връщат се по родните места, направиха спортни школи в Лон, Видин и така нататък. Тук имаме изключително силни постижения, като всички ние много добре знаем кой е Серафим Тодоров, 5 пъти световен, 5 пъти европейски, не знам колко пъти републикански, обявен за най-добрия боксер в света. Също така имахме силни традиции в борбата, развит футбол, имахме баскетбол, по-стари времена волейбол, лека атлетика и така нататък. Но, за съжаление, след 10 ноември някои видове спорт продължаха да съществуват и в един момент се оказа, че всички тези спортове, които така или че все пак имаха някакви успехи, не знам дали благодарение на това, че до една преди ние да станем да ръководим тази община, се оказа, че преди спортен клуб няма своя спортна база. По една или друга причина тези бази до една бяха закрити и превърнати в социални домове и ред други неща. И ние останахме с стадиона футболния,
като там имаше така доста голями желания, намерения, амбиции и напъни да продаваме част от стадиона, което ние съпротивихме и това го запазихме. Спортна площадка Кавказ. Ние имаме там други идеи за развитието на площадка Кавказ, но така или иначе на този етап тикат и други процеси, но явно и там ще има някои промени. И площадката, която беше изградена в футболното игрище, не само футболно беше там. Да, зад етапа, на този етап тя не функционира, тъй като тази площадка, това, което е най-важно, трябва да го знаете, тя нямаше никакъв документ. На проекта беше незаконна. Ние узаконихме, но тъй като община Пещера директно ние няма да стопанисваме, искам да го дадем под наем, за да може някой, нали, аз като говоря наем на някакви минимални цени и да се намери тя новия стопанин и да може да започне да функционира. Така че това ще бъде първото спортно съоръжение, което ще влезе в експлоатация. Другото, което за година предвиждаме, имаме намерения в двора на Петко Рачо Славейков да направим спортна площадка, може би сега да не е точно именно функционална, но да бъде за футбол, волейбол, баскетбол, може би и handбол, нещо от този род. И в съседство до нея и с фитнес център на открито. Тъй като тук общинския съветник, който е шеф и на комисията по младежта и спорта, не ми дава да дишам, нали? Но така ли това е в нашата програма. Значи, аз казвам програма, най-пред ние трябва да направим проекта и съответно да спечелим, нали, този проект, да може да осигурим финансиране, това, което смятам, че до известна степен може би ние ще се справим. Другото нещо, което имаме така като бъдеща работа, да изработим проект за спортна зала на територията на казармата, има отреден терен, но аз говоря като проект и тук не искам да се разгранича, някой да ни каже, че ние в рамките на този мандат ние имаме още една година, ще изградим спортна зала. Но такава спортна зала, така или че ще има. При нас са постъпили предложения от инвеститори за строителството на спортни площадки, но примерно тенис и нещо друго. Но ние тези предложения сме ги отхвърли, тъй като тази спортна зала, тя ще бъде много функционална. Там ще се помещават, отделно вече ще има, нали, тенис на корт, баскетболни игрища и така нататък, на открито. Така че ние до сега не сме приемали едно предложение, тъй като все пак ние за нашия град смятам, че няколко, нали, като има предвид спортна площадка Кавказ, там където е развит тениса, нали, не е добра такава конкуренция създаваме. Ние също така примерно стадиони там, може да направим някои неща. Но, нали, нашите идеи са концентрирани, съсредоточени върху строителство на спортна, много функционална спортна база, също така и площадки на открито. По-нататък ще отидем в следващия мандат, естествено, пак в Патриарх Евтимий, в двора, и там да направим още една спортна площадка. За футбол може би ще бъде тя. И общо взето, нали, за нашия град смятам, че това ще бъде достатъчно, нали, като спортни съоръжения. И всеки вече вид спорт, нали, той ще си има своя зала, в която, нали, може да тренира. Като говорим за спортна зала, тази спортна зала тя ще бъде седящи места, в които вече може да се провеждат и състезания. Това, което е отговорено, така или иначе на този етап, може би на вас ви изглежда, нали, малко трудно реализирано, така или че това ще стане, аз съм убеден. Но в рамките на следващия мандат, живот и здраве, ние в нашите платформи, в нашите ангажименти, това ще стои, нали, като цел, която така или иначе ние сме се поставили, ще преследваме.
Така че това, което искам аз и моите колеги да го убедим пред ръководството община Пещера, че от тук нататък ние ще се обърнем с лице към спорта, да отдадем заслуженото на всички вас, тъй като явно виждам във ваши лица, във вашите треньори. Аз виждам Павел Кънев, нали? Той е така човек, който на времето петкратни, колко световен шампион си? 3 пъти. Трикратен световен шампион, неговите колеги Вачков, Пено Вранчев, това са така многократни световни шампиони, съответно те са и почни граждани на Пещера, удостоени за високи спортни постижения. Така че от тук нататък ние във ваше лице действително ще намерим едни партньори, в които, нали, ваше лице от тук нататък да се срещаме, се виждаме по-често, за да може действително вашите проблеми да станат и наши проблеми и заедно да ги решаваме. Така че в това аз искам така да ви уверя, че от тук нататък спрямо нашите възможности и сили ще направим всичко възможно да развием, нали, особено тези видове спорт, които в момента вие присъствате тук, и да върнем до някъде, да започнем да се опитаме да върнем, нали, пак традициите в областта на бокса, на борбата, на футбола, волейбола, тъй като волейбол ние имаме такъв отбор, но с голямо съжаление нямаме къде да спортува, да се състезава и те ходят пред сигурно в техната национална зала. Да, то вече им бяга там с тази спортна зала. Така че от тук нататък посоката е ясна, няма да е лесно. Не го приемайте, че след като е казано, то, нали, едва е така ще стане, нали, с един замах. Напротив, нещата ще се случват, но може би с тази скорост, която ние искаме. Значи, ако има възможност от нова година да почне да стои спортни зали и така нататък, явно, нали, те ще са наши приоритети. И така, уважаеми спортисти, треньори, колеги, приятели, искам да използвам случая да ви благодаря. Преди това искам тук да сме подготвили един поздравителен адрес за всички, които са спечелили медали през тази година, като по този начин да дадем, нали, така, нашите най-големи уважения и пожелания за бъдещи спортни успехи. Тук нататък казвам двустранни, защото кмета съответно ще върне жест към вас в началото с този поздравителен адрес, по-късно и с изпълнението на всичко това, което каза преди малко. Добринка Смилянова. Живка Баладавна. Гиса Санова. Николай Ненков. Благовест Точкунов. Гергана Терзиева. Мартин Иванчев. Тодор Александров. Александър Алексиев. Веселин Джинев. Илфет Юруков. Костадин Кушлев. И Варадин Попов.
помоля да вземете по чаша вино, заедно с кмета и да си пожелаете от тук насетне да се срещате все по-често, да има конструктивен разговор и дух между вас и общинската администрация, за да може наистина да има спорт и здрав тяло и здрав дух. Заповядайте.